И здравейте на всички, аз съм Охми5443 и днес играя Minecraft 1.6.1, най-новия лънчър Dev версия на Minecraft. Ако се чудите как днес е 29 юни и играя на 1.6.1 при обстоятелство, че 1.6 излиза на 1 юли, това е заради новия Dev Launcher в mojang.com ли беше, какво беше там. И сега ще ви покажа най-новите неща, които са добавени. И крейпваме. Чакаме да се билдне. Айде де. И по-зле не можеше да бъде снежен байом. Нещо лагна гадно. Нов скин. И сега ще ви покажа. Леле как лагна, какво стана. Евентуално сте гледали предишния ми клип на другия снапшот, така че сега главно ще ви показвам крафтинг рецепти. Сега ще мисля да почнем, обаче не, ще паузна видеото и когато съм готов пак ще го пусна. И аз се върнах и построих как се крафтват под формата на крафтинг тейбъл. Ето как се крафтва блока в кол. Става само с нормален кол, не става с чаркол. Предупреждавам. Отидем. Броня за кон. Как се крафтва. Ето така. По средата каквато и да е вълна. Вместо диаманти може да са златни килчета или железни килчета. И последно, но не на последно място, как се крафтва въжето, с което си вържите коня. Един слаймбол по средата и виждате как са разположени, как е разположена връвта. Това е новото от този снапшот. Благодаря, че ме гледахте. Аз бях Охми5443. The Love Boys. Сабскрабвайте, лайквайте и до скоро!